Добро утро, аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е професионален скептицизъм. Малко по-късно ще ви кажа какво точно означава този термин. А сега ще стартирам с скок назад във времето, преди 21 години, когато се оказа, че първата ми специалност в университета е СК, или счетоводство и контрол. Всъщност терминът професионален скептицизъм много добре, най-вероятно, се разпознава от хората, които се занимават с счетоводство и контрол. Но характерното е, всъщност, втората дума контрол, по него време, сега може би вече и в самите специалности е включено одит, в счетоводството и в одитирането този термин, всъщност направо сега ще ви кажа, този термин професионален скептицизъм означава отношение, което включва поставяне под въпрос и критична оценка на доказателства. И това е характерно не само за хората, които се занимават с одит, учетоводяща операция и така нататък, но за всички специалисти, които за да се свършат добре работата, трябва да поставят под въпрос доказателствата, които получават. Естествено, това може да са адвокати, хора, които се занимават въобще с право, и прокурори, най-вероятно, хора, които отговарят за качеството в компанията. Нали? Те непрекъснато, за да се свършат добре работата, трябва да поставят под въпрос дали това нещо, което виждат пред себе си, наистина отговаря на стандартите, които са зададени. И в този подкаст всъщност ще ви споделя едно разграничение между това човек да има професионален скептицизъм в работата си, тогава когато е аудитор, вътрешен контрол, специалист качество или адвокат. Този професионален скептицизъм е супер полезен, но той може да се превърне в нещо, което убива взаимоотношенията между хората, разваля екипната динамика и нещо друго, превръща се от професионален скептицизъм в житейски скептицизъм. Дори мисля, че преди няколко години четах изследвания, където всъщност някаква организация правеше изследване за това, кои са професиите с най-високо ниво на разводи, депресия и така нататък. И в челната десятка бяха адвокати, аудитори, въобще хората, които по цял ден се опитва да намерят грешки в другата страна. И това всъщност, което се случва, представете си, че е 8 часа, нали, търсите грешки, търсите доказателства, нали, някой да ви докаже, че това наистина се е случило, връщате се вкъщи и продължавате това нещо. Тоест, мъжът ви или жена ви се връща и той казва, нали, че се връща от работа, обаче вие почвате да му задавате въпроси, докажи ми, че си бил на работа от толкова до толкова часа. Нали, какво ще се случи? И това е малко комично, обаче точно това се получава от хората, които упражняват тези професии, където професионалния скептицизъм е изключително полезен, връщат се вкъщи и превръщат професионалния скептицизъм в житейски такъв. Само че моята работа днес е не толкова да говоря за превръщането на професионалния в житейски скептицизъм, а по-скоро да ви обърна внимание на това, че този професионален скептицизъм по какъв начин може да ви вреди тога, когато управлявате екип. Т.е. ако сте ръководител на екип и изначално професионален скептицизъм е нещо, върху което трябва да стъпите, за да сте добър специалист, примерно отговаряте за качеството или за вътрешния контрол или правите одити. Това търсене на доказателства трябва да спре тогава, когато работите заедно с хората си и заедно поглеждате към изпълнението на определена цел. И не само с хората от вашия екип, а с въобще, с клиентите, т.е. и с доставчиците и така нататък. Тоест, има една финна разлика между това да търсите проблема и доказателства, нали, доказателства за добро намерение. Това е окей, нали, тогава, когато работите с документите. Обаче тогава, когато работите вече като екип, тогава, когато е от значение хората, за да си свършат работата от вашия екип, трябва да имат усещането, че работят в среда на доверие. И това, естествено, най-голяма степен зависи от вас като ръководител на екип, където имате хора, които, да речем, са специалисти по качество или вътрешен контрол или каквото и да е. И целта на този подкаст е наистина да ви провокира да се замислите
Дали превключвате между професионалния скептицизъм по отношение на фактологията, темите, процесите и документите и професионалния скептицизъм всъщност въобще не ви помага тогава, когато имате взаимоотношения с хора. Тогава поставянето, т.е. имам предвид ситуацията, в която работите с вашия екип. Тези хора от вашия екип имат нужда да им вярвате, не само да им вярвате, а и да им показвате, че те получават доверие. При всички случаи, за мен няма никакво съмнение, че тогава, когато един екип се събере да работи заедно, всеки един има добро намерение. Това просто на 100% го приемам за факт. Много често обаче, както и в предишните подкасти е ставал въпрос, се появя арката на дисторсия. Тоест, вие примерно виждате, че някой човек е допуснал пропуск в работата си, примерно нещо не е забелязано или отметнато, и ако сте на крилата на този професионален скептицизъм, ще предположите лошо намерение, т.е. ще търсите, т.е. ще имате нагласа за вреден умисъл. И в същото време обаче, то може да е така, но по-скоро може би в 90% хората не искат така да не си свършат работа или злонамерено да създадат някакъв проблем. Но тогава, когато менеджерът им е с нагласа, нали, това носи този професионален скептицизъм и търси доказателства. И тук другото нещо, на което искам да ви наблегна, да ви обърна внимание, че не само самия акт на осъществяването на този професионален скептицизъм има значение, а също и начина, по който го правите. Тоест, дали задавате въпроси, тези критични въпроси за търсене на доказателства, дали са неутрално и с търсене, наистина нека да видим и да се подкрепиме тезата, или има някакъв тон на обвинение. И ако има тон на обвинение, хората ви със сигурност ще го усетят. И само може да предположите всъщност каква ще е мотивацията и вдъхновението на хората, когато работят с добри, не само с ръководител на екип, а и с колеги, в които има нотка на обвинение, че има някакъв злонамерен умисъл. Така че с това ще ви поканя и с това ще затворя подкаста, да се замислите, ако работите в сфера, в която професионален скептицизъм ви помага да си свършите добре работата, дали този професионален скептицизъм трябва да го оставите и да го заключите в момента, в който се обърнете към екипа си. Там по-скоро трябва да има професионален оптимизъм, а не скептицизъм. И може би това е вече и финалното изречение. Какво е необходимо вие лично да направите, ако щете да тествате, да задържите професионалния скептицизъм по отношение на техническата част на работата, обаче да започнете да упражнявате професионален оптимизъм по отношение на хората и екипната динамика. Това беше за днес епизод 346 професионален скептицизъм. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!